След представенето на Радослав, екипът на Ария е убеден, че членовете на журито са напълно коравосърдечни. Ако обича, стани и изчезни. Затова реши да ги размекне, като ги погаделичка за най-съкровенните неща в живота. Аз имам голяма дъщеря на 22 години и малък син на 5 годинки. Първото нещо, за което се сещам, е, че продължавам да живея заради децата си. Защото смисъла на живота е на земята. За мен това е семейство и децата. Дъщеря ме е цигуларка в Симфонията София. Първия микс с диригентската палка не мога точно да ти кажа. Мога да ти кажа сина ми кога започна. На 2 години и половина, когато се изправи пред Симфонията София на спектакъл, след като аз бях се качил на сцената да приемам овациите и накарах оркестъра да започне да изпълнява. Това беше оперета, да изпълнява бис и той видя, че няма никой на диригентския пулт. 2 години и половина качи се на пулта и започна да дирижира и това го имам документирано на клип. Истинско удоволствие изпитвам, когато сина ми каже татя на GSM-а, размеквам се и мисля, че няма по-голямо щастие. Най-ценни в живота са ми децата. Не знам да има някой човек, който има деца, да има нещо по-ценно. А марихуаната какво ти дава? Марихуаната, за малко се разминах с нея. В смисъл, исках да си кръща дъщерята Мери Джейн и да си имам една марихуана вкъщи, обаче просто жена ми се възпротиви на тази моя идея. И я кръстихме Дея. Но аз съм щастлив и уважавам нейното решение. Може би да стана майка. Това ми е... Време ми е. И така имам желание. А какво мечтая чисто професионално? Може би да издавам още по-хубави песни и да радвам още повече хора. След София, след 9-та симфония отиваме на Нейково, на моето село. Малко да си почина, да половя малко риба. Едно време ловях пеперуди, това ми беше хоби, но бях по-малък. Алкохола рядко пия. Много рядко, качествено. За сметка на марихуаната? Мене ми е достатъчно да я декриминализират. Нямам нужда да върва по улицата и да пуша спокойно марихуана, без да се преценявам, че някой полицай ще ме арестува. Достатъчно ми е да знам, че няма да лежа в затвора за една марихуана. Аз си спазвам принципите още от едно време. Обичам да пуша по-малко, да пия. Никога не съм вземала наркотици и ми е интересно как се чувства тогава човек, защото никога не съм стигала до момента, в който да съм толкова изхабена, че да ми трябва нещо да ме накара да се смея и да се разпусна. От едно питие аз мога прекалено много да се усмихна, бързо ми се доспива. Опитвала съм така да се отпускам с алкохол, но той ми действа зле. Мога да бъда луда и откачена без дори грам алкохол. Качвала съм се върху маси, държала съм се доста освободено и предизвикателно. На турето съм била по едни лепенки без да имам грам алкохол в себе си. Това ли беше? Айде, дай да запалим това.